Съвети за приятна вана. Вземането на вана с топла вода е много отпускащо и успокоява нервите. Има неща, които можете да направите за по-приятно преживяване във ваната. Когато искате да си вземете вана, го направете в ден, когато сте спокойни и не сте под напрежение. За предпочитане е да имате вана джакузи, достатъчно широка, за да легнете в нея. Вземайте вана вечер, така ще се почувствате по-комфортно. Развържете косата си, отпуснете се и се наслаждавайте на спокойствието. Напълнете ваната преди да влезете в нея. Не я припълвайте. Затворете очи и оставете топлата вода да ви успокои. Ако искате да поглезете кожата си, добавете във водата овесени ядки, мляко и мед. Ето няколко полезни съвета. Можете да си направите и вана с балончета. Тя винаги успокоява. Препоръчваме ви Fascinating, гел за вана и душ от Salvatore Ferragamo. Трезор, парфюмиран душ гел от Lancome. Шоколадово мляко, измиващ гел за тяло и вана от Philip B. Открийте голям избор от душ гелове и пяна за вана на най-добра цена на Strawberry Net, свежата козметична компания.